Нашата родени преждевременно. I can't find them. I think they're on the other hard drive anyway. So, but really nice. And to this day, if I go round, they fight to lie. They're too big to lie across my lap now, but they lie down to have a bowl. И до сега вече са прекалено големи, за да са скутани, за да им правя Bowen, но мога да ги сложа да легна. There's something that taps in to something very primal, something very raw. По някакъв начин се включваме към нещо много сурово, много диво. There's a place I used to work in Glastonbury where the dog in this clinic, this room, would come out and lie in front of me until I gave him the treatment and then he'd go away. Работих в една клиника и там имаше едно куче, което просто идваше и лягаше пред мен, докато не му направя терапия. He just move around. I'd have a class like this and he would sit here like that. Например, аз преподавам пред една група и той идва просто сяда до мен и ме чака. If I went to move, he'd just get up and he'd walk down. И ако се преместя, то се месеше заедно с мен и пак ме чакаше. I'd say to the class, I'm sorry, excuse me, and I'd have to he'd lie in front of me, I'd stand up and fall over this bloody dog. И трябваше да се извиня на групата и да им кажа, извинете ме за момент, защото иначе просто като ставах, ще да се препълна в него. Do the moves on him, and he'd sort of growl on me. I was doing it. Правихме движенията и то малко ръмжеше, докато го правих. And then, okay. You go, go. И после си тръгваш. And I wouldn't be there more, it might be 6 months before I was there again, I wouldn't be there more than 20 minutes, half an hour, and this dog would have been. И може би след 6 месеца пак отих на същото място и за няма и 20-30 минути това куче пак се появяваше. Till I ran it over. No, I didn't. So it's just something that keys into something. Children know what they like. Просто се включваме в нещо, децата знаят какво искат. We all know what we like, we all know what we need and what we want, we just don't ask for it or give into it. Всички знаем какво искаме и какво харесваме, просто не си го искаме. There's a Greek osteopath who discovered that if he asked his patients what they wanted, what they thought would make them better, and he gave them that, his results went through the window. Имаше един остеопат, който е открил, че ако пита клиентите си какво биха желали и той им направи това нещо, резултатите му се увеличават драстично. Ако има такива клиенти, да речем, които искат междувременно да пробват и акупунктура и други неща, може ли да се продължи с Bowen или е по-добре да не се? So yeah. If you have a client who wants to maybe try acupuncture in the meantime, can you then continue with No, sack him, get rid of him. Не, уволни. If you go out from me and you go and have acupuncture, you're gone, finished. Thank you very much, gone. Ако си тръгнеш, посетил си ме и после решиш, че искаш да Jaldi. акупунктура, просто си тръгваш. Yes. No, because I've told them not to do that. I will have told them, do not do this. If you go and do this, don't come back to me. But they can not say that might not be honest. Предупредени, не смесвай нещата и ако те отидат и ги смесят, просто им казвам да се тръгнат. See the holes. Ако не ти кажат, ти ще виж дупки. But no, I'll say to people, listen, if you're going to have this, have 3 sessions, give that a go. If you go and do something else, then you're an idiot. And you do between not less than 5 days between the first and the second. Sorry, казвам им, ако искаш да опитаме, нека да направим 3 посещения и да видим какво ще стане. Ако ще искаш да правиш нещо друго, просто отиди и прави само другото нещо. Като ще се срещаме не по-често от на всеки 5 дена. And we have to leave it a good 5 days. Let the work take effect.
Sometimes people are in such a hurry, you know, now! No, just... Понякога хората толкова много бързо, така си им казвам, не, трябва да изчакаш поне 5 дена да оставим нещата да свършат работата. Yes, one more, and then I'm going to go and sleep. What did you say? One more question. Yes. Yeah, the question was what about children with cerebral palsy? Yes, the interesting thing with cerebral palsy is we have a woman called Angela Casey. Can you? Yes, there's a woman called Angela. No. What? I'm going to tell you the story. Yeah. This woman called Angela. 10 minutes. This woman called Angela, whose son had quite severe cerebral palsy. Имахме една жена, Анжела, чийто син имаше доста сериозна церебрална парализа. And treated him to remarkable changes. И тя постигна с него невероятни промени. And now runs a Bowen network for children with cerebral palsy. И в момента тя управлява Bowen мрежа за деца с церебрална парализа. Particularly where the shortening around the backs of the legs, the physical shortening, it pulls them. На практика физическото скъсяване отзад на крака им ги тегли, дърпа ги. And the surgeons want to cut the Achilles and put them in plaster. И хирурзите искат да срежат ахилесовото сухожилие и да сложат гипс. So we've prevented that on many occasions. А ние сме предотвратяли това в много случаи. It depends on what the problem is. Зависи какъв е проблем. But yeah, yes. Да. Sorry, but again, it's not going to be 2 or 3 sessions. It's, you know, extended. Но няма да се случи за 2 или 3 посещения. Това е разтеглено във време. And many parents come on to learn so they can treat their children. И много родители идват за да се научат, за да могат да работят с децата си. И разлика в възрастта и детството на Боwen. Защото с годините се сменят фасите различно. Is there a difference with the Bowen effect with aging because the fascia changes? No, not that I've tried to find that link, but I can't say that I've noticed it. Опитвал съм да намеря такава връзка, но не мисля, че съм забелязал такава разлика в влиянието на техниката с напредването на възрастта, когато се променя фасата. The problem is less with the Bowen and more with the function. So, проблема не е толкова с Bowen, а повече с функцията. If I treat you and you're young and fit and I can get you to move, then we can introduce that movement because the pains come down. Ако ти си млад и във форма и направим с теб една сесия, ние можем да започнем да те движим, тъй като вече болката я няма. With Auntie, she's already in flexion, so the pain comes down, but she's still stiff. So she doesn't have the ability to move to introduce more movement, so it's harder. Например, при моята Реда, която вече е сгъната, болката вече я няма, но тя е в флексия и е по-трудно да въведем движение при нея. So I'll try and see her every 2 or 3 weeks and keep her going. Затова бих искал, например, с нея да се виждам всеки 2-3 седмици, за да я поддържам и да тя да продължава да напредва. Yes. Да. How does Bowen help after a surgical intervention when the fascia heals itself? Essentially what happens in a lot of surgical, particularly say abdominal surgery, is that the interfacing tissues don't move around. Това, което се случва при повечето хирургични намеси, главно при коремната хирургия, получава се така, че пластовете не се движат един спрямо друг. So if you have several layers of the abdomen that's supposed to do this and move, then the stitching stops those, they're stitched through so they stop moving. Ако, например, имате няколко пласта в коремната стена, които трябва да се движат един спрямо друг и шева спира това движение. Now there's one area when it stops moving is like ice, it spreads. Има
една област, в която спира се движи и там става като лед, който всъщност се чупи. So I can't lift my shoulder past to here it hurts, so I only lift it to here. Например, ако не мога да си вдигна ръката повече, защото ме боли, аз почвам да я вдигам само до тук. And then lifting it to there hurts, so I only move it to there. И постепенно и до там почва да ме боли, затова почвам да я вдигам по-малко. And over a period of time, my movement gets more reduced. И с напредването на времето, движението ми става все по-ограничено. So the idea of the Bowen is to introduce movement to the extended range. Идеята на Bowen е да въведе движение в увеличение обем. So I will say to my client, right, that's where we're going to go to, and then we'll go to there, and then we'll go backwards for it. И аз казвам на моите клиенти, добре, ще стигнем до тук и после до там, първо ще върнем нещата назад. Now, if a joint has been pinned and there's metal through the pinning, through the shoulder, through the ankle, there's not much you can do. It's pinned. It's got a pin. Ако една става е фиксирана, вече има метал в нея, там не може да повлияе. But many clients will say, this is where it's pinned to, but actually you get this much more movement out of them. So even though it's only pinned, you get a lot more movement than they think you're going to get. И понякога дори с клиенти, които казват фиксирано ми е тук стата, от тях може да извлечете повече движение, отколкото те се предполагат. It's like leg length difference. We get leg length difference really well. And somebody, sorry. Това е, например, като разликата в дължината на краката, много добре можем да я премерим. Somebody might have had hip surgery